Ако обичате да четете истории за войни, суперсили и чудовища, то може би с нетърпение сте чакали петата книга от поредицата Двор от Рози и Будли, а именно Двор от сребърни пламъци от Сара Джей Маас. Авторката отново ни пренася в един много необоздан свят, изпълнен с мощна енергия и страст. Неста Арчерън е върховният елф, който не се подчинява и не забравя лесно какво са й причинили никога няма да може да превъзмогне ужасите на войната и загубите, които понесе от нея. Но в тази част се появява воинът Касиан. Живее в двора на Рисант и Фейра и това го поставя в близост до Неста. Това, което ще се случи между тях, е по-силно от всички огнени стихии. Как ще преборят собствените си демони и как ще си помогнат един друг, за да се спасят от враговете си? Войната предстои. И ако искате да разберете кой ще оцелее, Сара Джей Мас ви разказва за всичко това в книгата Двор от сребърни пламъци.